Ето тук сега съм влязла и ще ви покажа различни ресурси. Значи те са Learning Apps е платформа, в която може да си, тя е безплатна, първо не се притеснявайте от това, след което вътре нещата са направени като типове упражнения, които вие трябва да ги персонализирате. Тоест, например, може да има тест, може да има групиране на думи по двойки, може да има попълване на дупки в изречение и най-различни такива задачи. Сега аз ще покажа някои от някои искат упражнения са свързани с литературно произведение, за да не се забиваме там. Ето сега тук умножение и деление до 6 и ред на действията. Зарежда се и тук ви дава кратко указание. Каква е идеята? Имате един пъзел, ето го тук, и отгоре стърчат отговори 3, 4, 5, 6. В момента е щракнато на тройката. Сега може да процедирате по различен начин. Примерно като е щракнато на тройката, да намерите кое дава отговор 3. Или да решавате задачите подред. Значи 32 делено на 4 минус 2. 32 делено на 4 е 8. 8 минус 2 е 6. Значи щраквам тук на шестицата отгоре и отварям това пъзелче. И когато е верен отговор, отдолу се разкрива част от картинката. Избирам си друго пъзелче. 60 делено на 6 делено на 2. Това е 10 делено на 2 е 5. Значи щраквам на петицата, щраквам на пъзелчето и се отваря тук тази картинка. И така ги отварям всичките. Значи 27 делено на 3 е 9, делено на 3 е 3. Още къде имам 3? Тук 6 делено на 2 е 3. Тук е 4. Тук е, ето тук е пак 3. 8, 45 делено на 5 е 9. 9 минус 4 е 5. 24 делено на 3 е 8, на 2 е 4. 12 на 4 е 3, по 2 е 6. 48 на 6 е 8, минус 2 е 6. Значи ето тук имам две шестици. Четворки имах ето, когато е грешка става така, 24 делено на, ето тук имам четворка. Тук е шестица. Ето тук е четворка, тук е шестица. 9 минус 4 е 5 е тук. 24 делено на 4 е 6, делено на 2 е 3. Ето така, браво, това е правилното решение и се открива картинката. Така, тази задача, всъщност, вие можете да я направите, след което може да я решавате заедно на интерактивна дъска или на компютър, каквото имате в класа. Но също така, вие можете да я споделите. Ето, например, ако ви пусна сега QR код и децата ви имат мобилно устройство, могат да си сканират QR кода. Или пък вие, ако сте си в къщи на Viber, си го виждате това приложение и си го отваряте на телефона. Другия вариант е, мога да ви дам адрес в интернет. Ето това тук, като го копирам и ви го дам, примерно ще го отворя в друг браузър да видите. Като го пусна тук и го заредим, директно се зарежда това упражнение. Това, което ви показвам е какво вие може да направите тук. Значи, това е акаунт на реален учител, който си е направил, освен отделни задачи, си е създал два класа, 4 А и 4 Г клас в начално базово училище. И тук са с акаунтите на всичките ученици. Ето ги тук децата. Значи те си имат парола, която вие можете да я промените. Виждате ли, те са съвсем елементарни числа. Така, и освен това, тук можете да видите кои теми е решило за детето. Значи, ето тези са били
18-19 година са решавани. Значи сложни думи, 4 клас, ред на действията, прегледано, направено. Значи достъпено, решено, достъпено, решено, достъпено, решено. Така вие знаете учениците къде влизат и какво правят. Разпечатай си списъка с паролите. Ето ви тук как изглеждат паролите на децата, къде те трябва да влязат и съответно има го и като QR код, за да могат да влязат по-лесно. Потребителско име и парола, значи влизат на learningapps.org, имат си потребителско име Георги 1, парола 105, влиза вътре и си прави упражненията. По този начин вие можете да управлявате и учениците, което е изключително силен момент на платформата. Сега, да се върна обратно на моите приложения. Ето да покажем още един вид. Видове изречения по групиране. Значи, тук имате съобщително, въпросително, възклицателно и подбудително изречение. И вие трябва да ги разпределяте кое на където е. Не яжте прекалено много сладки неща. Това какво изречение е? Примерно, ако кажа, че... Подбудително. Така. Само, че как трябваше да го пусна. Че нещо не ми тръгва. Така. Това е подбудително. След това, колко е часът? Може да го штракнете, за да го видите по-наедро. Колко е часът е въпросително. Не газете по тревата. Какво е? Подбудително. Подбудително. Ох, заболя ме главата. Възклицателно. Възклицателно. Защо се сменят сезоните? Въпросително. Въпросително. Отдавна ли ме чакаш? Въпросително. Госпожица Хъни гледаше и не вярваше на очите си. Съобщително. Съобщително. Ура, ваканция. Възклицателно. Ах, колко си пораснала е възклицателно. Днес имам доста домашни. Съобщително. Съобщително. През пролета времето се затопля. Скромността краси човека. Къде са ми тетрадките? Колко си красива, мила мамо. Донеси ми моливите, моля. Стой, не мърдай. Така, разпределихме ги. Когато ги разпределим, имаме отдолу чек да проверим дали са верни. И вижте как всички те се отсветиха в зелено. Ако преместя някое тук и сега пак да дам чек, това, което е грешно, се отсветява в червено и съответно трябва да го преместя. Когато всичките са верни, се излиза едно съобщение. Браво, гордея се с теб. Като това съобщение вие го пишете. Какво искате накрая да излезе за децата. Сега, как примерно се прави това упражнение? Отдолу за всяко едно упражнение вие имате възможност да го споделите с QR код. Е създаване на подобно приложение. Като штракна тук, мога да го разгледам какво всъщност и как изглежда. Малко е объркващо в началото, но не е сложно да се разбере. Така. Тук имате различни групи. Група 1, група 2, група 3, група 4. Значи, всяко едно от тези през пролета времето се затопля. Значи, всяко едно от тях е картинка. Виждате ли го? Тия картинки, вие, например, може да си ги направите в PowerPoint на отделни слайдове и после да кажете на PowerPoint запиши ни го като картинка. Това знаете ли как се прави? Да. Да. Да, значи правите си PowerPoint, съхранявате го
И накрая вече, когато е готов, отивате на файл Save As и отдолу избирате да не е PPT-X, а да е някакъв картинен формат, или JPEG, или PNG. И то ви пита само този слайд ли искате да запазите като картинка или всичките. Ако кажете всичките, програмата ви прави една папка и всеки слайд ви го съхранява като отделна картинка. По този начин лесно си правите изреченията. И всичките изречения са ви отделни картинки. След което вие си създавате групите. Значи това ви е ето тази група 1 и за нея вижте как на фон, ето тук има съобщително изречение. След това другия фон е въпросително изречение, третия фон е подбудително изречение и четвъртия фон е възклицателно изречение. Това ви е бекграунда отдолу. Значи вие може да добавите, вижте отдолу имате добавете група, т.е. може да добавите 5, 6, 7 група, но повече от 4 става трудно да ги виждате на екрана. Даже в повечето случаи колегите правят по 2, или ляво-дясно за разпределяне на нещата. И след това за всяка една от групите вие си избирате елементи. И при добавяне на следващ елемент, този елемент може да бъде текст, може да бъде изображение, може да бъде аудио, видео и така нататък. Тоест, вие може да използвате различни елементи, които да добавите. Както тук, както е било изображение, като щракнеш на изображение, имате опции, значи отдолу ви дава последно използваните изображения, с които сте работили, за да ви е по-удобно. Обаче, може да търсите картинка в интернет, може да си харесате картинка някъде в интернет и тук само да й копнете линка, за да я вземе директно оттам. Или може да си сложите картинка от файл, която вие сте си подготвили от вашата папка, като я плъзнете тук или като щракнете и трябва да я изберете къде е картинката. Така. Значи вие на практика по чужди упражнения можете да се учите как да си направите ваши собствени упражнения и да взимате идеи. Както и някои упражнения, вие можете да си ги ползвате на готово. Значи, моите приложения са моите приложения. Но тук имам всички упражнения и на всички упражнения това е така платформа, където мога да си намеря други неща. Значи, тук избирате дали да е, каква да ви е темата. Например, ви интересува нещо по латински или по политика, или по музика, или по спорт. И тук си избирате така. Ето, например, ако взема география и тук в география вижте колко много интерактивни задачи има. И можете от тук да разглеждате. Ето сега, например, гледам тук кръстословица държави в Европейския съюз. Нали? Дали ще можем да се справим с тях? Това е една кръстословица. Като щракнете на номер 1, излиза държава от Западна Европа. После на номер 5, ако щракна, страна произвеждаща автомобилите Volvo. Коя е тая? Коя държава произвежда автомобилите Volvo? Швеция, май беше. Автомобилите Volvo. Швеция. Браво, бе. Знаете, тук и пишем Швеция. Така, тук трябва да попълня. Швеция и казвам ОК. И това влиза тук. След това отивам на тройката. Последната приета държава в Европейския съюз. България. Така. След това 4. Родината на киселото мляко. Пак сме ние. Така. След това страната на лалетата. Турция, Холандия. И да видим надолу какво се получи в Западна Европа. Великобритания. Великобритания.
Така. И го въвеждаме и тук става, проверяваме, значи тук не е България. Харватия, мисля, че беше след нас. Да. Видим, така и проверяваме. Страхотно ти направи правилното решение. Значи, ето така изглежда решаването на кръстословици. А как се прави кръстословицата? Ето създаване на подобно изображение. И вие тук си записвате въпросите. Значи създаване на въпроси за кръстословица. Вие си задавате въпроса и решението. Въпроса, решението. А пък самата кръстословица я измисля програмата как да я нареди. И след това вече... Тази кръстословица, примерно, тя ни дава като възможност, ние трябва някъде да я изберем, че правим кръстословица и вече да ни излязат тези полета за въпроси или как става само. Значи ето тук отгоре, ако тръгнем на чисто, примерно влизате вътре и отивате на създайте упражнения. На създайте упражнения, ето то ви е дадена алгоритъма. Имаш идея, избери си темплейт, всичко попълни съдържанието, съхрани го като приложение и го споделяй. Значи сега от тук си търсиме къде са кръстословицата. Ето я тук, виждате ли? Да. Намирам кръстословицата. Значи от тук всичките тези са различни видове приложения. Вижте колко са много. Значи тук има 8 такива приложения, съвпадащи двойки за групиране, за числова линия, за тест с отговор, тест с пробки. Има тук малко по-сложни вече, които идват като игри. И отдолу имате и още повече за такива допълнителни инструменти. Сега тук избирам кръстословицата. И, например, тук ми дава само примери, къде да я разгледам. Пример 1, пример 2, пример 3. Ми дават готови кръстословици, които да видя какво представлява самото упражнение. И след това аз казвам създаване на ново приложение. И в това приложение си правя някакво заглавие. И, например, за нещо от пак обща култура, да речеме столици на европейски държави. Столици на европейски държави. Сега, тук можете да въведете условието, но можете и да го пропуснете. Сега за фоново изображение можете да си изберете изображение отдолу. Мога да кажа търсене на картинка и примерно пишеме Европа. Европа, търсене на картинка и сега просто ще избера едно изображение и го използвам. Това ще ми бъде фоновото изображение. След което създавам въпроси за кръстословицата. Значи създавам въпроси. Първият въпрос ми е коя е столицата на България и отдолу отговарям София. Задавам следващ елемент. Например, коя е столицата на Италия и отдолу задавам отговор. Това е на решение. И отдолу задавам отговор Рим. След това добавяме следващ въпрос. Въпросът пак да е коя е столицата, само на Великобритания. И отдолу задавам Лондон. Айде още две да запишем. Коя е столицата на Германия? Гърция. Добре, на Гърция, Берлин. И на Гърция. На Гърция. Коя е столицата? Не е ли Атина? Атина. Така. И сега. Така. И да видим, ето тук установяване и показване на предварителен преглед. Ето вижте, то ги намери така, само вижте нещо така ни стърчи отстрани.
Може би ще... Може би защото не съвпада с другите букви. Да, не може да се намести при тях. При такива положения е добре да добавим още нещо. Примерно да сложим още едно. Коя е столицата например, на Турция? Тя не е в Европейския съюз. Добре, на кой да сложим? Нищо няма значение. На Франция. На Хърватска е Загреб. Така. И от тук, ако дам установяване, ето сега тия тук се отделиха във втори линк, но както е сега, така изглежда. И като го харесате, вие от тук може да го прегледате. Значи штраквате, пишете коя е столицата на България и попълваме София. Тук штраквате коя е столицата на Хърватска. След това тук коя е столицата... 5 хоризонтално е на Гърция, тук е на Великобритания. И така и го попълваме. И когато го попълним, тези, които са верни, се отцветяват в зелено. И ако искате да го запазим, казваме запазване на приложението и чак тогава вече то отива в моите приложения и ето го тук, европейски столици и държави. Ето тук излиза приложението. И вие това приложение вече след това можете да си го споделяте. Едното е да пуснете линк, другото е да си го вградите. Значи, това с вграждането е много добре да го знаете, но трябва да имате къде да го вградите. Значи, ако някой от вас си прави сайт или си правите блог в някоя платформа, или някъде друга да използвате нещо, което е с вграждане. Всъщност това е HTML кода на цялото това приложение. Вие може да си го вградите в ваш сайт и съответно учениците да го ползват от там, като си влизат някъде. Както, например, аз съм направила блога на катедрата и вие като влизате и можете там да си отваряте учебните планове. И те всичките са вградени по този начин вътре в приложението. Така, значи, т.е. влизате, правите си акаунт, създавате упражнения. Аз в момента ще ви покажа още 2 вида упражнения, за да видите как се правят. Значи, вижте тук, ето това умножение с двуцифрено число, как изглежда. Т.е. тук имате едни пинчета и като щракнете на пинчето, се зареждат отдолу отговорите. И всъщност детето трябва да сметне тия произведения и да посочи кое от тия произведения дава този отговор. Например, сега няма да ги смятам, избирам това произведение. Тук избирам другото, тук избирам третото, тук избирам четвъртото. И давам да се проверят и съответно едно съм оцелила от така, другите не са ми верни. Как сега се прави това? Значи това като цяло е подходящо, не точно за този тип задача, е по-скоро за неща, които трябва да ги покажеш кое къде е. Значи искам да създам подобно приложение, примерно да сложа картата на България с различни пинчета в различни градове. По този начин, ето тук аз съм си подготвила, търсите си да речем в Google карта на България, намирате си някаква карта на България и си я съхранявате като някакво изображение. Примерно аз съм си я съхранила като карта BG. Това, което трябва да съобразите, за да е леко приложението, е добре тази карта да бъде с по-малък размер. Значи за сайт е горе-долу 600 на 800 нещо като размер. Затова я взимам тая карта, дето съм я съхранила и се отварям с prinospaint.net, може да я отворите. И виждам, че тя е с размер 1000 ширина. Значи намалям я да стане поне на, тук да пиша 600 примерно. Да стане по-мъничка. Даже и 800 да е, пак ще е по-добре, отколкото 1000. Е така, 800 на 600 е идеално. И това го съхранявам, като примерно, ето така, карта BG
съм си го намалила. И вече използвам тая по-мъничката карта, за да не се бави сайта, докато ми зарежда моето приложение. Сега вече като дойда тук, казвам изберете изображение и на изберете изображение си отивам ето тук на папката и си избирам по-малката карта. И то ми я зарежда. И вече моята карта е тук. Сега, тук бяха областите, това са задачите, които бяха в предишното упражнение, но аз сега ще ги променя. Значи, отварям си маркираната област и то ми подава ми едно пинче първо. Те са пинчетата са в тия цветове. Взимам си пинчето и, например, го слагам ето тук до Бургас, казвам запазване и отдолу пиша, че това е Бургас. След това отивам на следващата област. Пак ми е активно едно пинче и да речем това пинче го слагам някъде е тук, където е София. Записвам му тук мястото и пиша, че там е София. След това отивам пак, имам ново пинче. Това да речем ще го сложа е тук във Варна. Запазване и пиша, че там е Варна. След това имам още едно пинче. Ето ми го, къде ми е пинчето? Е това беличкото. И примерно е тук някъде трябва да е Пловдив в Горнотракийската низина. Запазване. Пишем, че тук е Пловдив. Имам още две. Също мога още да имам те, но сега гледам тия. Ето тук имам едно пинче. Него да го сложим някъде в Северна България. Тук е Плевен. Запазване. И тук пишем Плевен. И последно, ето тук има едно жълтичко, което ми мърда в момента. Значи него пък къде го сложа? Ето тук пише Стара Загора. Запазване и тук пише Стара Загора. Така, мога да добавям още елементи. Така, и когато свърши, ето тук пишете браво, ти премина изпитанието и отгадна всичко вярно. И тук може да го промените с нещо ваше. Предварителен преглед и виждам как ми изглежда задачата. Значи сега, като штракна на всяко едно от пинчетата, пренощраквам тук и ми излизат различните градове. Това е Горнотракийската низина. Избирам Пловдив. Горе ми е Плевен. Тук ми е София. Тук ми е Варна. Тук е Бургас. И след това правим така хоп и тези, които са верни. Така едно не съм отговорила. Значи ето тук отговарям. Това е Стара Загора. И ги проверявам и вече ми излиза, че съм отговорила на всичките въпроси правилно. Ето по този начин се работи с това приложение и то е така, вече е доста добро като за такива неща. Например, може да е да речем някаква човешка система, глава, ръце, крака, може да е да речем чуждоезиково обучение, може да е то е подходящо за всяко нещо, което има отдолу картинка и вие трябва да съпоставяте. Може да бъде и за чуждоезиково обучение, всякакви карти, схеми, за да може да посочвате кое какво е. Така и още едно упражнение ще ви покажа, което е за тест с дупки. Той малко по-различно се прави. Значи, първо да ви го покажа като примерче. Ето така. Свържете простите изречения в сложни, като изберете подходящата дума. И тук имате ще дойда, ако ме поканиш. Тони не каза на майка си, че учителката ще дойде. Васила искаше да се обади на Катя, но не смееше. Кучето лаеше, петелът кукуригаше. Уча усърдно, за да успея в живота. Момчето чакаше приятелката си. Ала тя не дойде. И така нататък ги проверявам. След това, като штракна тук, тези, които съм отговорила, се светват зелено, другите в червено. Как се прави такова упражнение? Значи, ако отидем тук на създаване на подобно,
Първо избирате типа на задачата, дали вие ще въвеждате текста или ще избирате от списък. В случай избираме думите от списък и така е по-лесно за тъч устройство, защото е по-трудно да се работи с клавиатура. Значи избираме си думите от списък. И сега, вижте изреченията как са написани. Ще дойда, тиренце едно, тиренце ме поканиш. Тони не каза на майка си, тиренце 2, тиренце учителката ще дойде. Тоест, на мястото на празната дума записвате номера на контейнера, който съдържа съответните думи за избор. По принцип, значи, ако вижте първия контейнер, номер 1 е ако, за да и но. Ако е правилната дума. Винаги първото е правилното, а след това може да си напишете колкото искате други. Когато се играе задачата, вече компютъра ги разбърква, така че не винаги ако е на първо място, ако може да е на второ, на трето, на четвърто. Но вече за компютъра е ясно кой е верният отговор и той ще знае дали да отцвети в зелено или в червено. Но, примерно, ако думата ако е вярна и за седмото изречение, т.е. тук не е нужно да пишете минус 7 и пак да я повторите, може пак да напишете минус 1. Т.е. то не е минус 1, а е тиренце 1, тиренце. Т.е. пишете си изреченията, а липсващата дума я маркирате с ето такъв символ. Тиренце 1, тиренце. Тиренце 2, тиренце. Тиренце 3, тиренце. И съответно на тиренце 1, тиренце първата дума е ако, а другите са които искаш. Тони не каза на майка си, че учителката ще дойде. Тук чето го пропускате и пишете тиренце 2 тиренце, а отдолу чето ви е първото в съответния списък. Примерно на 9-то изречение. Можеш да си играеш на компютъра, ако си напишеш домашните. Номер 9, а не след като си напишеш домашните. Ето след като е първата дума и след това вече имаш други, които да избереш. И така се работи с това упражнение. Така, разбрахте ли го? Той е малко по-различно. Има тип кодиране тук с тази символика. Така. Може ли само да върнете да видя как изглежда, защото не успях да го видя? Самото упражнение. Да. Самото упражнение изглежда ето така. Имате изречения и отпадаща тук трябва да изберете думичка. Ще дойда, ме поканиш. Обади ми се по телефона, когато имаш възможност. Аз обичам да пея, танцувам и играя. И накрая проверяваме дали сме попълнили правилно задачата. Да, добре. Доста интересни упражнения тук. Числовата линия е интересна, особено при хронология, когато се изучават. Имате една бесеница, която също е много приятна. Къде беше тя? Ето я бесеницата. Тя е, при нея се получават, ето тук е дадено едно листче и всеки път, като не познаеш буква, ти вехне по едно листче. Пример, ако почна от гласните, ето имам А. Това какво може да е? Нямам Е, Г нямам, К. Това е мишка, според мен. Или не? Маус. Мишка. Не знам. Ема. Мислех си за котка, не е котка. Ти какво си? Д, Т. Т. Да не е тол. Да, ето тол. Означава, че е висок. Тол, висок. И следващ рунд. И тук имаме, той пък сигурно е дебел. Я да видим ти дебел. Или рак. Не. Т. Фат. Да, ето. Ти си дебел. Ти къв си. Крейзи. Какъв е тоя?
Няма е, няма и. И. Има и. И какво ще е тая дума с си? Ик. Ик. Бик. Голям може би. Бик. Yes. Добре. Да, и така, това е примерчето. А пък след това вие си създавате, тук има и пример 2. И пример 2. Вижте, тук и 1, 2, 3, 4 думи. Това, като го гледаме с йо, това е нещо на руски. Има ъй, т.е. тук клавиатурата е на руски. И третия пример е... тук пишеше нещо. Къде Бога? Кой е наречен баща на историята? Херодот не беше ли? Как? Херодот, мисля, че беше. И того. Херо. О. И да, ама няма... Не, Херодот. Ето го, Херодот. Получихме го, бащата на историята и така. И се зарежда пак. Страхотно ти отговори вярно на всички въпроси. И когато си създаваш упражнението, всъщност трябва да... да избереш езика, на която да ти е клавиатурата и от тук си записваш отделните думички. Така, значи тия ще ги разгледате допълнително, да си направите регистрация и всеки да си направи първо по 2-3, да ги обсъдиме следващия път и след това вече ще си направите малко по-систематизирани упражнения, примерно по една тема само. Сега пробвайте различни, но след това ще искаме само по една тема.